Къде страшен таралясник, даже кабрио. Това е някакъв плат, тук маха са. Много голяма машина. Няма скоростна кутия. Манивела са пали. Двигателят е огромен. Ама няма скоростна кутия. Абсолютен проект. Пая работа има по нея. Това е скаваем покрив. Мале, тя кабрио става. Супер е. Ще падне работа, ама ще стане. Регулатори, педалната кутия, скорости. Само скоростта кутия да няма. Няма нищо. Ще се сложи един друг двигател. FGR, ягуарски прав шестак. Ще отзаде какъв съндък има. Това ще е голяма атракция по пътя. Това